Добре дошли в метафизичната анатомия. Едно огромно предизвикателство. Не всеки е готов за това нещо, както и за всеки други неща. Постарал съм се много набързо, много накратко да сваля информацията на достъпен език, защото езика на метафизичната анатомия не е лесен някакси за разбиране. Аз и Цвети искаме той да достигне до повече и повече хора. И така, какво е метафизична анатомия? Метафизичната анатомия е процес базиран на травмата. Тук ще вметна за думата мета и така нататък. Мета означава това, което стои отвъд. Това, за което говорим отвъд, това, което виждаме и чуваме и усещаме като физически възприятия. Метафизичната анатомия е процес, който ви напомня и ви съпътства с това как да се свържете отново с собствените си мощни способности на Творец, които всички ние имаме и така сме родени. Просто сме забравили как да го ползваме този невероятен талант, който лежи в латентно състояние в всички от нас. Това, което прави техниката метафизична анатомия толкова проста, но много мощна, е, че езикът за успешна работа е емоцията. На пръв поглед емоцията е, ще кажем, това е просто емоция. Нали, какво толкова се изпитваме емоции? Но всъщност по-нататък ще разберем защо е успешна работа. Основата, на която е построена метафизичната анатомия, още веднъж да кажа, е травма. Искам да, когато споменавам думата травма, да я възприемаме като преживяване, а не като нещо толкова тежко и тромаво, към което ние не можем да се обърнем. Знам, има много тежки травми, но всичко е преживяване. Ако някой ви попита, включително и мен, какво е определението за травма, няма такова и няма да откриете. Ако някой е успял да го направи, аз съм супер изненадан. Тъй като дадено преживяване за един е травмиращо, за друг не е. Най-важното нещо при мат е, че при тази техника, когато казвам мат, имам предвид метафизичната анатомия. При тази техника не се изисква ние да говорим за стреса и за травматичното преживяване, а просто да го назоваваме, за да го отработим. В много случаи ние дори не знаем какво носим. В този ред на мисли бих искал да разгледам някои основни стълбове, които работи метафизичната анатомия. Основните стълбове, с които работи метафизичната анатомия, това са травми от текущия ни живот, травми от зачатие и раждане, травми от предшествениците, травми от минал живот. На база на тези основни стълбове ние чрез тях идентифицираме основни инструменти за работа в мат. Но преди да преминем към основните инструменти, искам да се върна към зачатие и към раждане. Метафизичната анатомия дори достига до такава дълбочина на работа, че може да се проследи спермата при мъжа, когато той е бил между 12 и 14 години, когато е започнало спермообразуването, какво е преживял той и какво е кодирал там. Може да се достигне до яйцеклетката, за да се открият какви утвърждения носи тя. Защо понякога не се получава зачеване?
Тук веднага ми излиза спонтанен пример, който искам да ви дам на мои много добри приятели, които нямаха 5-6 години деца. Се случи така, че провеждахме процес и то не защото е искан да се проведе процеса, да видим защо не може да се зачене и така нататък. Какво се случи? Оказа се, че жената в яйцеклетката бяха кодирани такива вярвания, че за нея това е заплаха, генерално казвам заплаха. Разбира се, има и малко по-голяма дълбочина. И когато сперматозоидите наближат определено пространство за оплождане, тя просто създава някаква отбранителна такъв импулс и реакция. И още дори самите сперматозоиди да я достигнат, те са унищожени. Тя за да може да се предпази. Заради тези вярвания, които бяха на база травма. Травмата образува съвкупност от вярвания. Тя става като една форма. Си представете. И когато се отработи травматичното събитие, вярванията започват да се разкачат едно след друго. Тук не е необходимо ние да издирваме и да копаем вярвания и така нататък. Метафизичната анатомия много лесно и бързо се справя с това, поради факта, че вярванията са свързани с травматично преживяване. И така, основните инструменти, с които се служи метафизичната анатомия, това са идентичност, асоциации, скрити или вторични ползи, конфликт на ценностите, епигенетика, цикли на завършване на травмата, работа с невроните, с клетката, с гръбначен стълб, с фасция, когато се налага. Много интересен представлява момента за работа с идентичността. Повярвайте ми, много е трудно, по мое наблюдение, човек изградил такава система от вярвания, които са му създали съвсем друга идентичност, той да започне да преоткрива собствената си идентичност. И използвайки инструментите на метафизичната анатомия за работа с идентичността и разрушаване на взети решения и така нататък, просто човека в един даден момент ми казва: замаян съм, всичко ми се върти и така нататък. Това е нормално да го казва, защото точно в този момент се разрушава онази негова идентичност и цялата невронна връзка, цялата нервна система, клетките реагират на тази промяна. Мозъкът трябва да регистрира новата промяна. Когато работим с скритите или ползи или вторичните ползи, човека се трещява, така да се изразя. И толкова изненадан, че въобще никога той въобще не е предполагал даденото нещо какви ползи му носи. В случая даденото нещо е това, за което работим, дадената тема. Как негативните асоциации му донасят печалби. Той да си набавя нужди, да си набавя ресурси по негативен начин. Един интересен момент, който не споменах, това е дисоциацията. В метафизичната анатомия много е залегнал процеса на дисоциация. Тя е свързана с така наречения самосаботаж и когато човек вътрешно, аз много добре усещам кога докосвам човека до неговата съществена част, там където е онази болезнена част, която той
толкова много пази, толкова много му служи в живота, че не дава никой да го пипне там. И този самосаботаж ни отвежда в едно заобикаляне. Ние да се отделим от това. Това отделяне ни отвежда в още по-големи усложнения. Защото ние не можем да разрешим съществения момент, а само си натрупваме още опитност, която не ни помага истинската, същинската работа да я свършим, а я затрупваме. И това прави разрешаването на травматичните моменти и завършването на травматичните цикли много по-трудно. Ние хората смятаме, че когато пуснем тази емоционална болка или физическа, без значение каква, ще станем уязвими. Защото, видите ли, ние 100 години на база на тази идентичност, на база на тази травматичност, ние сме си изградили нашата сила. Ние да продължаваме така. Времената обаче са други. Живота по-всячески ще не среща с хора, ситуации, обстоятелства и така нататък, само и само да ни разруши ненужните неща. Освен това, много важен момент, който искам тук да ви кажа, това е, че ние манифестираме, ние проявяваме живота си и благосъстоянието си чрез травмата. Един от важните моменти е да разберем наистина кои са скритите емоции, които стоят зад дадения проблем. Какви са ползите от метафизичната анатомия? Когато работим върху разрешаването на травма, ние се фокусираме върху действителния произход на травмата, за да я разрешим. Но знаем, че понякога тя се връща. И сега ще направя малко с горе споменатото от мен като препратка. Каква е причината да се връща? Причината, поради която травмата и емоциите могат да се върнат, е, че това е неразрешения самосаботаж и скритите вторични ползи. Още веднъж да кажа. Когато определени емоции ни служат, ние сме склонни да се опитваме да се ги задържим, тъй като това е познато чувство и познатите чувства ни карат да се чувстваме в сигурни води. Когато се освободим от травма и разрешим свързаните с нея емоции, може да се почувстваме наистина несигурни, неуравновесени, дори стресирани. И още веднъж да кажа, защото поради един или друг начин травмата и свързаните към нея емоции са се превърнали като част от нашата идентичност и начин на живот. Ползата от работата с метафизичната анатомия е, че се идентифицират ключови проблеми, които са свързани с нашето състояние, с нашите саботажи, конфликтите в ценностите. Дори успяваме да стигнем до там да видим фалшивата самоличност, която е била изградена. Може да се прилага в почти всички направления, както върху самите нас, върху нашето семейство, роднини, приятели, за хората, нали, всички хора, животни, растения също. Други ползи, които можете да очаквате, е, че за много кратко време ще успеете да промените не само енергийното си състояние, но и физическото. Ще успеете да разрешите дългосрочни емоционални състояния, които са ви спирали да реализирате промяната в живота си. За кратко време ще намерите начин да подобрите семейната динамика и да получите яснота.
освен това, ще се изненадате колко мощна техника за работа е, отново да кажа, с зачатието и отровата на майката. Особено отровата. Хората, с които се срещаме, с които работим, се опитват аналитично да примислят какво се случва. Ама ти чайте, така ли ми каза? Започват с избирателно чуване, защото ние сме свикнали на супер логична, аналитична мисъл и искаме да знаем кое откъде идва. Метафизичната анатомия е интуитивна. Има обяснение, има връзка, има взаимовръзки, но се иска ние да достигнем до там, да се доверим. Как изобщо, какъв е механизма, по който се появява страха? Той се разраства толкова бързо, разразява се толкова бързо, че не можем да вземем осъзнато решение. Защо? Защото емоциите, както казах, ние чувстваме емоциите, а не самия страх, са тясно свързани и интегрирани с нашите инстинктивни реакции. Особено с такъв инстинкт, който е станал доминантен в нашия живот. Например, някои обичат да се скриват, да не се показват. Други, ако усетят неудобна ситуация при много хора, да искат да избягат. Просто да изчезнат оттам, да ги няма. Инстинктивните реакции са тясно свързани с мускулите на тялото. Мускулите се съкращават в определени моменти, когато тялото вече е обзето от заплахата. Общо взето, това е една незабавна реакция и задействайки си инстинктите, ние нямаме време въобще да ги мислим. Инстинктите се задействат от рептилоидния мозък, те се унаследяват и ние не ги мислим. Просто ги изпълняваме. Например, инстинкти може да се задействат, когато чуем някакъв звук, миризма, някакъв обект, човек, обстоятелства, които не ръчнат или не събудят онова място, където е било травмиращо. И това става много по-трагично, ако се окаже, че травмата е наследствена от генетичната памет от нашите предшественици. Тогава се задействат купища емоции, защото ако ние не сме разрешили или преодоляли тази травма, с годините натрупваме върху нея и си налепваме още доста неща. Ето защо понякога ние не можем да намерим съзнателно обяснение и да си обясним какво е това страх и какво се случва. Защото механизма, стоящ към него, е друг, току-що го обяснихме. Това са емоции, буря, инстинкти и така нататък. Но искам да знаете едно. Сърцето е най-мощният източник на всички тези енергии. Като цяло, емоциите носят електромагнитна енергия. А сърцето е най-мощният излъчвател на електромагнитна енергия. Ако в тази област има някъде скрита, неразрешена травма, която заглушава дори много чувства и емоции, тялото ще почувства много силен стрес, без да знаем какво се случва. Защото сърцето, сърдечната област иска да освободят всичко това и да преминат към ново преживяване. Всички мисли, основани на база страх, променят живота ни. Това го знаем. Чрез тези електромагнитни импулси, които се излъчват към нервните окончания, които после се разпространяват през цялото тяло. Тоест, какво се получава? Ние сами си излъчваме емоциите, тъй като емоцията е електромагнитна структура.
И най-накрая вече цялото ни тяло е до такава степен обхванато от този страх. Той е достигнал до всяка една клетка. Ние започваме да се тресем, дори понякога се вцепеняваме. Случват се при всеки, разбира се, различно. Както казах, всеки реагира по различен начин на страха. И така тялото ни вече е обзето от страх. Нещата при сесия. Влизаме отново в дадена ситуация и преживяваме определена емоция. Не, аз в началото това казах, че най-интересното и същественото при метафизичната анатомия е, че тя не изисква ние да преживяваме ситуацията. Няма нужда да вкарваме човека в травматичното състояние, както правят някои модалности, някои други техники, а просто ги назоваваме. Сега ще кажете, то много просто, аз мога да се назовавам, може, но когато навлезете в сесия, ще достигнете до онова ниво, в което просто назовавайки ги, тялото ви ще започне да реагира. Вие чувствате симптомите на травмата, емоциите, които са интегрирани с инстинкта. И когато се изстреля инстинкт, се изстрелва и емоция. И така, много ще съм благодарен, ако оставите въпроси към имейла ми или запитвания към групата ли, без значение в Телеграм канала ли, на които мога да ви помогна, да ви отговоря за напред, за да видим как можете да продължите.